В това видео ще се впуснем в непознатото и ще разкрием тайните, пазени от Антарктида. В скритият свят под ледовете ще открием езеро с размерите на град, милиони гнезда на риби, огромни подземни реки и ДНК на 1 милион години, които ще ви шокират и ще завладеят любопитството ви. Това пътешествие ще разкрие пред вас едни от най-новите невероятни открития, направени в Антарктида. Скрит свят под ледовете. Учени от Националния институт за изследване на водата и атмосферата в Окланд, Нова Зеландия, направиха забележително откритие в Антарктида. Те намериха невиждана досега скрита екосистема дълбоко под ледения шелф Ларсен, който представлява плаващ леден пласт, прикрепен към източния бряг на Антарктическия полуостров. Известен с това, че ражда най-големият айсберг в света през 2021 година. Екипът е успял да достигне до подземната камера, като е спуснал сондаж на 500 метра под повърхността на леда с помощта на мъркуч с гореща вода. Когато спуснали камера през отвора, с изненада открили, че там е пълно с рояци малки ръкообразни, известни като амфиподи. Това откритие е неочаквано, тъй като екипът не е предполагал за наличието на каквато и да е форма на живот толкова дълбоко под ледената повърхност. Крейг Стивънс, физичен океанограф, заяви, че присъствието на амфиподите означава, че там очевидно се извършва важен екосистемен процес. Експертите отдавна подозират, че в Антарктида има огромна мрежа от подземни водни пътища, но досега тези особености са били слабо проучвани. Ето защо разкриването на това ново местообитание е от голямо значение. Образувалата се зала е много широка и в близост до тавана й има стръмни вълнички, което е различно от очакваното от изследователите. Те открили също, че водният стълб е разделен на 4 или 5 отделни слоя, течащи в противоположни посоки, което ще изисква по-нататъчно проучване. Изследователите са установили лагер в близост до погребената река точно преди изригването на вулкана Хунга Тонга Хунга Хаапай в Тонга. Експлозията предизвикала вълни на налягане, които били регистрирани от сензори, поставени на повърхността на леда. Това показва, че дори скрити екосистеми като тази са неразривно свързани с останалата част от планетата. Въпреки това, учените са притеснени, че тази екосистема може да бъде изложена на риск от бързото затопляне на температурите, причинено от изменението на климата. Климатът се променя и някои ключови фокусни точки все още не са разбрани от науката, казва Стивънс. Но това, което няма съмнение, е, че в момента се случват големи промени. Екипът планира да продължи проучването на новооткритата подпочвена екосистема с надеждата да научи повече за това как хранителните вещества във водата се движат през подземните водни мрежи на Антарктида, за да поддържат живота, който съществува там. Откриването на тази скрита екосистема даде възможност да се надникне в един непознат досега свят. Наличието на амфиподи и структурата на водната камера бяха неочаквани и предоставят нова информация, която ще изисква по-нататъчно проучване. Изследванията едва сега започват, тъй като откритието е направено миналата година. ДНК на 1 милион години. През изминалата година бе направено вълнуващо откритие в Скотско море, северно от континентална Антарктида. Като част от проучване започнало през 2019 година, ръководено от Международната програма за опазване на океаните, учени събраха седиментни проби от древна ДНК, седа ДНК, които датират от преди около 1 милион години. Това е най-старата седа ДНК, откривана някога от седименти на морското дъно и хвърля светлина върху потенциалното въздействие на климатичните промени върху екосистемата на региона. Изследването е публикувано в списание Nature Communications. Екипът от изследователи разглежда моделите на увреждане в ДНК фрагментите, за да определи възрастта им, и установява, че най-старите фрагменти са на около 1 милион години,
Това надминава предишния рекорд за най-стара открита седа ДНК, която е била заключена в арктическата вечна ледена хватка и е датирана от преди около 650 000 години. Запазването на тези ДНК проби се дължи на ниските температури, намалената концентрация на кислород и липсата на ултравиолетова радиация в района. Въпреки че видът на най-старата седа ДНК все още не е идентифициран, за нея се знае, че е от еукариот, което означава, че произхожда от животно, растение или гъба. Анализът на фрагментите от Скотско море говори, че е имало експлозия в изобилието на диатомеите преди около 540 000 години, по време на естествената фаза на затопляне на Земята. Това вероятно е било причинено от голямата загуба на ледена покривка на Антарктида и повишаването на температурата на океана, което е подхранило бързия растеж и размножаване на диатомиите. Изследователите смятат, че изучаването на реакцията на полярната морска екосистема, свързана с промените в околната среда, по време на по-ранните периоди на затопляне, е от решаващо значение за разбирането им, за това как тя ще се промени в бъдеще. Антарктида се счита за един от най-уязвимите региони на Земята по отношение на климатичните промени, което прави това изследване много важно. Огромната подземна река. Поредното миналогодишно откритие е река, намираща се под ледената покривка на Антарктида. Специалното при нея е, че тя може да окаже значително влияние върху скоростта, с която се топят ледовете в региона. Изследователите са използвали самолет и специален радар, с който са проникнали в леда, за да идентифицират речната система с дължина 285 мили или 460 км, намираща се под леда. Установено е, че тя се влива в море Уедъл. Районът, който се отводнява от тази система, може да повиши нивото на световния океан с над 4 метра при напълно разтопяване. Речната система оказва влияние върху ледената покривка, като осигурява хлъзгава повърхност на дъното и излиза под плаващ леден шелф, предизвиквайки потенциална дестабилизация и по-бързо отдръпване на леда. Речната система се намира под 4 бавно течащи ледени маси, наричани ледният поток на института, ледният поток на Молер, ледника на подкрепещата сила и ледника на фундацията, академията, които са податливи на дестабилизация, ако границите им се оттеглят навътре. Топящата се вода от реката има потенциала да ерозира ледения шелф отдолу, което ще доведе до изтъняване и напукване на леда, разположен върху антарктическата скала. Това от своя страна би довело до по-бързо топене поради увеличеното триене и водният поток. Затоплянето на температурите в региона би могло да доведе до това Антарктида да се държи подобно на Гренландия. Като всяко лято настъпва повърхностно топене, това ще предизвика достигането на повече вода до основата на антарктическия леден щит, което ще създаде самоподдържащ се цикъл на топене. Откриването на тази речна система подчертава значението от разглеждане на цялата система, включително ледената покривка, океана и сладководните води, когато се оценяват процесите на топене на ледовете. Настоящите сателитни заснемания показват кои региони на Антарктида губят лед, но влиянието на речни системи като тази до този момент е било пренебрегвано. Това откритие ще даде важна информация за по-точната оценка относно скоростта на топене на ледовете в Антарктида. Милиони рибни гнезда. Поредното невероятно откритие, направено в последните месеци, е на екип от археолози на борда на германския ледоразбивач Ерви Полърстерн във водите на Уедъл в Антарктида. По време на мисия за наблюдение на морското дъно, екипът се натъкна на най-голямата известна досега колония на размножаващи се риби, приблизително 60 милиона гнезда на ледени риби, покриващи площ от 93 квадратни мили или 240 квадратни километра. Гнездата, наблюдавани по морското дъно, са създадени от нототенеоидни ледени риби, вид риби, които произхождат от южните океани и са известни с това, че в кръвта им липсва хемоглобин, което ги прави бялокръвни. В повечето гнезда е имало по една възрастна ледена риба,
която е охранявала средно около 1700 яйца. Екипът е бил в района, за да проучи издигането на вода, която е била с 3,6 градуса по Фаренхайт или 2 градуса по Целзий, по-топла от околните води. Този издигащ се воден стълб осигурява идеална среда за размножаване и храна на ледените риби. По-топлата вода на повърхността е от значение поради факта, че младите риби от този вид плуват на повърхността, за да се хранят с микроскопичен зоопланктон, преди да се върнат на морското дъно. В допълнение към живите риби, охраняващи гнездата, екипът открива и умрели такива, разпръснати из целият район, което предполага, че огромната колония е важна част от местната екосистема и вероятно служи като плячка за тюлените. Това откритие доведе до процедура по обявяване на района за защитена морска зона в рамките на Международната комисия за опазване на живите морски ресурси на Антарктика. Изглежда, че колонията от ледени риби има ясно изразена граница, за която е установено, че е външният край на топлото вълнение. Екипът оставя и две камери в района, за да продължи да наблюдава екосистемата, защото има още много какво да се открие в тази уникална и рядка среда. Езеро с размерите на град под най-големия леден щит. Една от последните публикации в списание Geology споделя за учени, направили забележително откритие. Те са намерили езеро с размерите на цял град, скрито под най-голямата ледена шапка в света. Наречено е езерото Snow Eagle. Наименувано е на един от китайските самолети, които са го открили, и се намира на 2 мили или на 3 км и 200 метра под леда в земята на принцеса Елизабет на източно-антарктическия леден щит. С площ от 143 квадратни мили или 370 квадратни км, езерото Снежен Орел е едно от най-големите субглациални езера под ледовете на Антарктида. Откритието е направено след 3-годишни въздушни проучвания с помощта на радар и специални сензори, предназначени за измерване на промените в земното гравитационно и магнитно поле. Смята се, че езерото, разположено само на няколко стотин мили от ръба на ледената покривка, съдържа речни седименти на възраст от 34 милиона години, по-стари от самата ледена покривка. Откриването на това езеро е от голямо значение, тъй като то може да съдържа ценна информация за историята на Антарктида, включително за състоянието й преди да замръзне, за промените, които са настъпили в резултат на климатичните изменения и за това какво представлява все по-затоплящият се свят за нейното бъдеще. Езерото вероятно съдържа пълен запис на растежа и еволюцията на източно-антарктическия леден щит, включително и за неговото начало преди повече от 34 милиона години. Учените за първи път се досещат за съществуването на езерото, след като забелязват вдлъбнатина в сателитните снимки на ледената покривка. По-нататъчни прилитания са самолети, оборудвани с радар, гравиметри и магнитомери, разкриват подробната геометрия на езерото в основата му. Дължината му се изчислява на 48 км, широчината 14 км, а дълбочината на 200 метра, като то съдържа около 8 кубични км вода и изобилие от древни седименти. Изследователите се надяват да стигнат до тях, тъй като те биха могли да помогнат за разбирането на това как променящият се климат е създал ледените покривки. Задачата за извличане на седименти обаче ще бъде трудна, тъй като те са запечатани в няколко мили лед в най-студеният район на Земята. Откриването на езерото Снежен Орел е вълнуващо събитие в областта на полярните изследвания. То предоставя богата информация за историята на Антарктида и влиянието на климатичните промени върху нейното минало и бъдеще. Можете ли да повярвате, че това е само една малка част от всички невероятни открития, направени през изминалата година, стоящи скрити под антарктическия лед? Ние лично бяхме възхитени. Ако това видео ви е харесало, дайте палец нагоре и го споделете с приятели. Не забравяйте да ни подкрепите, като натиснете бутона «Абонирай се», за да не пропускате нито един епизод от нашите приключения. Нямаме търпение да ви представим още невероятни открития от цял свят. Интересното в канала тепърва предстои.